Живеем в свят, в който още от деца ни казват: не плачи, бъди силен, не показвай слабост, ще ти се качат на главата. И така порастваме с броня, маскирани, контролирани, винаги готови за битка. Навън изглеждаме стабилни, уверени, непоклатими, а отвътре сърца, които шепнат за обично, се крият зад стени. Затова събрах за теб 3 нишки, които ако дръпнеш, могат да разплетат възела. В статията ще видиш как бронята се превръща от защита в клетка и какво става, когато я носиш твърде дълго. В теста ще провериш сърцето ти отворено ли е, балансира ли на ръба или вече е заключено. А с подредбата "Моето сърце в свят на манипулации" ще видим какви маски носиш, как другите те дърпат с обещания и къде сам си връзваш ръцете. И ще открием ключа към онова, което винаги е било твое – свободата да обичаш. Това не е лек разказ за любов и цветя, а пътешествие през сенки, през манипулации и през собствени трикове, докато стигнеш до място, където вече не е бойно поле, а градина. Там, където можеш да свалиш бронята и да си позволиш да дишаш. Ако усещаш, че е време да избереш градината пред стените, ела вътре. Линка е на екраните ви и под видеото. Кръгът е отворен и те чака.